Най-засегнати от ниските градуси ще са плодовете на кайсиите и прасковите, казват специалистите. Очаква се добивът им да падне под 30%, а по-слабата реколта от плодове означава и по-високи цени за потребителите. Според прогнозите, в края на седмицата на много места в страната, включително и в Североизточна България, температурите ще са отрицателни. Не е изключено да има и превалявания от сняг, а ниските нощни градуси означават образуването на слани, които ще са пагубни за реколтата от плодове, казват стопаните. Голяма част от тях вече са завързали, имат ядка, това са кайсията, това е прасковата, черешата вече, крушата също вече е фаза след цъфтеж, така че това са едни култури, които може да останат без плод, за съжаление. Заради дъждовете и студа няма как и цветовете на плодните дръвчета да се опрашат от пчелите. Сега в момента цъфти ябълката, тези дни почти няма летещ на пчели, които да опрашат плодовете. При черешата също имаше такъв период и крушата, когато имаше няколко поредни дни с ниски температури, валежи. Има различни методи за предпазване на овошките от измръзване, но според стопаните 100% защита няма. Затова сега овощарите се надяват прогнозите за слани да не се сбъднат.